Цанко Дюстабанов, безстрашния, човекът на честта. Роден в сърцето на Габрово през 1843 година. Образован, заможен и уважаван българин. Завършил в Априловска гимназия. Той избра да замени сигурния живот с пътя към свободата. В Соколския манастир се събира Габровската чета. С пушки в ръце и знаме в небето, те поемат към Балкана. Батошево, Кръвеник и Ново село стават арена на героични битки. Това въстание не търсеше само военна победа, а искаше да събуди хората. Ранен и предаден, войводата пада в ръцете на врага. Под тежък конвой той е отведен към старата столица Търново. Пред съда той изрича заветните думи: „Бъдете известени, че ние победихме“. Смъртта не победи неговата идея. Цанко Дюстабанов остава символ на достойнство и свободен дух. За да не забравим героите на България, последвайте ни.